За да не се повишава глобалното затопляне, може да спрем някои газопроводи. Да спрем да изгаряме плесните изкопаеми. Да се върнем на колелата и електронни коли. Да почнем да строят ветрогенератори и слънчеви панели и постепенно да спират работенето на въглищните електроцентрали и газопроводите. Да, и също тези пари, които отиват за тях, да отиват за ветрогенератори и панели. Въглищата и петрола, те трябва да се оставят от планините. Да премахнем работниците от мините и да им намерим зелено място, къде да работим. И за хората, но и за природата, и за животните също. Трябва да им се намери работа. Глобалното затопляне може да се спре, като всички хора, всички спрат не едновременно, едно по едно стъпките. Хората да унищожат всички такива електроцентрали, газопроводи и други. И така можем да спасим света.